се влиза както във всеки свещен храм. Тук се мълчи, както пред идоли и светци. Тук в тишината, като заветен псалм, канти песента на безсмъртни мъртъвци. Този миг ще остане. Третата седмица на октомври 921 година. Златния век на Симеон Велики. Монасите от скалата изпращат своя учител. Времето ще разпилее мощите, но камъкът ще запомни името. Антоний. Светият отец Антоний от скалния манастир. Първия надпис открил бащата на българската археология Карел Шкорпил още през 19 век. Изследвал Русенския лом и се качил в скалите над Крепча, до Опака. Там, най-високо, на горната тераса, монасите погребали Антоний. Ето тук горе е надписа, който ни свидетелства за това, че Михаил Недостойният внимателно е направил всичко възможно да увековечи спомена и паметта на своя учител. Ето горе, нали? Да, горе. Горе от тук на 7-8 метра. В името на Отца и Сина и Святия Дух тук почива святият отец Антоний, а който в тази църква направи житница, ще отговаря пред Бога. Недостойният Михаил написа амин. През 1971 Казимир Поп Константинов открил втория надпис в дясно от входа на манастирския храм. Беше късен следобед. Сам приключих разкопката и казвам, имам още време, я да мина. И по едно време се вторачвам в долната част, поглеждам и казвам, а, тук има букви. Просто не вярвах на очите си. Слънцето беше в много удобна позиция и релефа се открои. Няма съмнение. Лято 6430. От сътворението на света. От сътворението на света или от след Христа 921 година. Обърнах се на изток, прикръстих се и си казах, о Боже, може ли това нещо да е стояло толкова време и да не е открито? И извиках, ето така, браво! И ехото се чува. 921 година почина раб Божи Антон, месеца октомври. И тук било е изписано датата, на която е починал. Може би от 13, 15 или 18. Липсват три букви. Ученият, експерт по надписите, съобразил бързо. Антон е Антоний от Шкорпиловия надпис. Името не е случайно. Свети Антоний от 3 век е основателят на монашеството. Така професорът имал дата, образ и теория за основателя на скалната обител, наречен още приживе Свент, свят, праведен. Този свят отец Антоний, той със своя начин на живот, със своето поведение, със своята култура, със своето отношение към своите събратия, е бил тих човек, основател и събрал около себе си братство. И за миг става чудо. Придобиват жив образ, златоусти монаси, с лица кехлибарени.
осветяват скалите, сковани от прокоба, с душите си слънца, вместо свещи запалени. Поетът познава скалите до родното село. При откритието бил до професор. Аз бях рамо до рамо с него през това време. Той може да и забрал вече, аз бях тогава млад. А откритието било голямо. Това е първата известна поява на кирилицата. Надписът от скалния манастир при село Крепче, датираният надпис е най-ранно датираният надпис в целия славянски свят, който ползва кирилицата като графична система. Антони служи на Бога. Това е първата негова задача, но второто, той работи за своя народ, за българите, оставяйки своя златен печат по тия скали. Най-старият надпис на кирилица, на която азбука днеска пишат и четат, може би, няколко сотен милиона души в света. Не по-малко от 250 милиона души. До сега за мен Антоний беше само име, споменато в надпис. Но сега усещам съвсем друго. Чувството е възможно най-силно. Това е изключителен паметник на изключително място. Да се докоснеш до самото начало на древната славянска писменост е безценно. Никога няма да забравя този ден. Той е сред най-големите руски специалисти по древни надписи и е дошъл на конференция. Учени, духовници и община Опака отбелязват точно 11 века от смъртта на Антоний. От октомври 1921 до октомври 2021. 11 века – възход на кирилицата. Руската традиция от 11 век е непосредствено продължение на древнобългарската. Рус, като християнска държава, е приемник на Първото българско царство. Тази приемственост се вижда във всичко, даже в графиката, как се пишат текстовете. Ето най-древният паметник на новгородската писменост. Псалтирът, изписан на восъчни странички. По формата на буквите, той най-много прилича тъкмо на българските надписи от 10 век. От дълго време се вихри една полемика за кирилицата. Тук е най-блестящия и неим пример Казмир, който го разчете преди година. Идеята, която може да прочетете в учебниците и енциклопедията, че кирилицата е създадена от Климент в Македония. Обаче в Македония нямаме нито един кирилоглаголически текст, нито един глаголически текст. Докато в Северушна България виждам и химията как глаголицата преминава в кирилица. Вероятно, кирилицата идва от канцеларията на българския цар. От Крепча до Велики Преслав не е далеч. В Симеоновата столица пишели и преписвали книги, а учените монаси дълбаели камък. По задача или просто от скук? Можем съвсем уверено да твърдим, че до 4-5 човека на 100 човека население са били грамотно. Разбира се, това са монасите, които получават първите уроци от учениците на Кирил и Методий на територията на Преслав, но след това те започват да ограмотяват едно друго население, което пък от своя страна разпространява писменността по цялата територия на България, а извън нейната територия. Монашеството през Първото българско царство е било основен източник на книжовността. Чрез нея малките сеячи на вярата, монасите, са разпространили тази вяра във всички славянски народи. За Първото българско царство мога да кажа, че свети цар Борис се е постарал чрез многобройните манастири. В по-голямата част от тях е имало скриптори и манастирски училища. Там се ражда в манастирите интелектуалния елит на средновековна България, който поддържа не само административно църквата, но той поддържа и културното ниво, и дига културното ниво на изобщо на народа. Ние имаме една погрешна представа за слабата грамотност или
даже безпросветност на средновековния човек. А каква е истината? Истината е, че в почти всички крепости, проучвани археологически от 10 век, почти във всички ние откриваме писала, закопчалки за книги и кирилски или глаголически текстове. Само от Първото царство имаме над 1500 надписа. Много надписи. Тук от Златния век са се разписали още Момчил Инок, Поп Славомир и Георги Граматик от неизвестното село Маштовица. По древните стени стоят графитите на средновековието. По-малко, но по-смислени от нашите. Що се отнася до ролята на монашеството днес, може би трябва да признаем, че тя е по-скоро незначителна в днешния свят на информация и на виртуални технологии. Писаното слово и духовното общуване като че ли са сякаш по-скоро от живелица. В тогавашното общество кръгът на грамотните хора е бил по-малък, но ми се струва, че е по-задълбочен, защото са познавали изначално писанията, религиозните текстове и така. Докато голяма част от нашата грамотност в момента е доста, за съжаление, повърхностна. Поколенията ще ни съдят не по графитите, а по имейлите и SMS-ите. Древната култура е различна, защото хората са се отнасяли доста сериозно към писмото. То изисквало огромно себеотдаване. Авторът на надписа за Свети отец Антоний е виждал в това своята мисия. Но кой е Антоний? Книжовник от Преславската школа? Или виж духовник, за монашен велможа, даже царски роднина? Поп Константинов не спекулира, а анализира всеки факт. Например, стилът се вписва напълно в цариградската и преславската традиция. Този надпис с този текст стои много близко до приписката на Тудор Черноризец Доксов, който съобщава за смъртта на княз Борис по същия начин. Професорът вижда в Антоний предшественик и съвременник на свети Йоан Рилски, който умира едва четвърт век по-късно. Предполага, че е роден наблизо. И за това, вероятно, както и свети Йоан Рилски не потърсил самотението на стотици километри от родното си място, а е в родния си край. Той успял да създаде школа от свои сподвижници и по този начин фактически се е създал този манастир. Край неговата килия са се заселили хора, които той обучавал, възпитавал, а оттам нататък вече мястото е придобило и святост, защото той е бил считан за свят човек, дори от своите съвременици. Той е бил учител за всички живеещи наоколо. Обитавал е близко до центъра от градски тип, така че и учител, и просветител, и безусловно много видна местна личност. Турбатов изследва средновековния град. Бил на километър разстояние навръх Гърчиновското кале. Там учените намират Симеонов печат и варяшки меч. Той е бил град, определено. По средновековните мерки голям, среден, малък? По-скоро среден град. Оказва се, според последните проучвания, че монасите въобще не са бягали далеч от населените места. Край всичките тези средновековни градове, манастирите присъстват навсякъде и в непосредствена близост, почти в градска среда. Русенския лом го вдъхновил още като ученик. Понеже е русенец, го чувства част от себе си. Бързо се ориентира към археологията и овладява дори малките и тайни. Виждате пчелин, а нашите наблюдения са където сега има пчелин, задължително има археологически обект. Турбатов разказва за съдбата на града, който контролирал пътя от Червен за Никюб. Половин век след Антоний го сринали русите на Светослав и градът се преместил на друго място. През 13 век обаче го унищожили татарите.
преместил се още веднъж. Този път го сринали турците, но след жестока съпротива. Това е един от немногото градове, споменати поимен в хрониката на Мехмед Нешри, който се е опълчил, той е бил превзет. Не са били поднесени ключовете му на завоевателите, както е станало с много други, дори по-мощно укрепени центрове. И трите града били запуснати. Името на първия от времето на Антоний не е известно. Втория град днес е Джинкале, крепостта на духовете. Но тогава се казвал Крапец, Крепец. Така влиза от българското царство в османското. Турското име е звучало Крепче, Крепче, и лингвистите го възстановяват като старобългарското Крепец. И оттам Крепец става сегашното село Крепча. Споменът за този средновековен град и до сега живее в бита дори на село Крепче, защото тук има фамилия Болярови. Крепче поначало произлиза от думата Крапец. Крапец, старобългарски, идва от крепко, от яко, твърдо. Укрепено място. Укрепено място и оттам вече Крепче. Аз мисля, че ако бях се родил на друго място, нямаше да бъда поет. Защо? Защото чучулигите пеят малко по-различно в Крепче и розите цъфтят малко по-различно. Всичко тук е по-различно. В смисъл, по-хубаво е в Крепче. Сега живее в Бурса и в Крепче. Прокуден през 80-те, той пази тежък спомен за дните на изселването. Но не обвинява българския народ и България. Особено ме дразни това, когато в Турция, нали, като чуя, българи, те изгони, ти какво сега постоянно говори за България? Как ще ми изгони България? Как може една майка да прокуди сина си? Това са глупост. Как може такова нещо? Управниците, да. Родното не може да бъде заменено с другото. Бурса е красив град, но за мен малкото Крепче, това селце е струва повече от хиляди бурси. Кметът на община Опака също е от Крепче. Разказва, че местният поминък е главно земеделието, но покрай манастира хората мечтаят за туризъм. Опазването на Крепченския скален манастир има още един главен герой – уредникът на Търговишкия музей. Общината и местните хора действат. Опитват да убедят всеки да посети тяхната Крепча. Хората не са много добри, отзивчиви, гостоприемни. Аз съм израснал в този район. Този исторически обект е вътре в нас. Знаем за него много отдавна и интересът е много голям. По груби сметки на седмица около 80-100 човека посещават обекта. Израснал съм в този край. Всички места тук са ми познати още от дете. Идвал съм и съм знаел за манастира, за светият отец Антоний, за надписите, за крепостите наоколо. Така се случи, че години след това станах студент в Великотърновския университет и не мой учител стана проучвателят и откривателят на надписите и на манастира професор Поп Константинов. Ние знаем, че тук има още надписи и продължаваме да ги търсим и няма начин да не достигнем до тях. И се надяваме, че скалния манастир един ден ще стане любимо място за българските и чуждестранни туристи в България. Има защо. Скалите подсещат учените за цели процеси в средновековна България. Как в вековете след светия отец Антоний, около старите български столици изникват още скални манастири. 98% от скалните манастири в България се намират именно в българския северо-исток, между Черни Лом и Черно море, на север от Провадийска река до Морфатлар. Виждате как скалните манастири са като защитен духовен щит около държавните административни, културни и религиозни центрове. И това е много важно. Тъкмо за това, разказва митрополит Наум,
Неговата русенска епархия е пълна със скални манастири – Писанец, Нисово, Иваново. Разговаряме в единствения действащ – Басарабовският манастир до Русе. За съжаление, може би трябва да кажем, че мястото е повече познато на румънските християни, тъй като свети Димитрий Басарабовски е покровител на столицата Букурещ. Монахът на скалата. Образ дошъл от първите християни. Трябва да се качиш горе, най-високо. Да избегнеш изкушенията, без да бягаш от света. Да отбележиш времето с знак на стената. И да се слееш с монашеския идеал. Молитвата да бъде съединена с труда и труда с молитвата. И църквата възкресява паметта за Антоний край Крепча. Митрополит Наум, архимандрит Серафим и местните енорийски свещеници връщат кръста, иконите и службата в древната монашеска пещера. Отец Йордан от квартал Сеячи в Попово дошъл заради дядо Серафим да разчистват и подреждат. Аз съм щастливец, защото съм приемственик на такива святи хора, които са го създали това място. И си представям как тук монасите са се молили, как на високо и много трудно достъпно. Тази пещеричка са издявали, оформили се като храм. И те са служили и са служили на Бога. Песнопението се чува чак на пътя, сякаш идва от недрата на хълма. Представете си го преди 11 века. Горе Антоний и братята служат, долу хората слушат. Какво ли са научили? Защо Михал от надписа ни заклева да не превръщаме църквата в житница, сиреч в хамбар? От какво се бои? Че материята ще победи духа? За съжаление, този съвет не е спазен в по-голямата част, както от светските хора, така и от духовенството. Духът не е запазен. Мощите отдавна ги няма. В пещерата започнали да драскат още през 1848. Тук е самоунищожили, тук е раб Божи. Ето го, ето къде. Божи. Ж и Божи. Професор, сред всички тия глупости, които са написани опака, 1993-та. Какво да направиш? Вижте само какви надписи има. Да, след хиляда години нещо ще огледат хората. Така. И тук е, ето къде е Антон. Това ли са нашите ценности? Нашето поколение? Да. Нашите графити покриват техните. Изчезват букви и цели изречения. Заради липсващите три букви не е ясно, например, на 13, 15 или 18 октомври е починал Антоний. Успях да установя 90% от надписа, останалите 10% ми бягат и до ден днешен. Двама доценти по телекомуникации от Русенския университет идват на помощ. Дали сканиращата техника и компютрите могат да разкрият това, което вековете са скрили? Основното предимство на тези скинери е, че те могат да премахнат визуалното и да покажат самия релеф на този камък. Когато няма светосенки, няма цветове и така нататък, може да се види дали няма някъде съвсем леко личаща се скрита буква и така. Доцент Христов е, може би, човека в Северна България, не казвам, може би в цяла България, който е най-нати с тази техника, защото може да се представите вече 6 години нон-стоп ходим по най-различни места, за да дигитализираме различни артефакти и разполагаме с, може би, една от най-добрите техники в света за това нещо. Скенера излъчва така наречената структурирана светлина, т.е. излъчва една решетка с много висока чистота и тук има три независими камери, които снимат под различен ъгъл. И по този начин всеки един от пикселите в изображението се снима под различен ъгъл. И след това на принципа на фотограметрията се извършва реконструкция на триизмерната повърхност, съответно на обекта. По този начин вие ще можете максимално добре да се ориентирате в загубените елементи, които с просто око не могат да се видят в надписа. Още малко да ви измъча. Не.
Това е приятно измъчване. Когато сме ходили по обекти, нали, в музей да сканираме, много такива американски групи, израелци и така нататък са идвали и са ни оприличавали скенерите на UTI, на миксер. И ние винаги се шегуваме, че нали, това са UTI миксери, ама много скъпи UTI миксери, които правят страхотна работа. В обхвата на скенера са били и други обекти, които ни представляват наш интерес. Аз сега се опитвам набързо само да ги изтрия тези така наречени шумове, ние им казваме шумове. А в последствие ние ще извършим обработка. Крайният резултат, който ще получава, е 4-измерният обект, от който вече с други математически операции ще извлечем ини полуспектрални изображения, които реално ще предоставим на вас, за да може да извършите вече вашият анализ по надписа. Да, наистина тук виждам за това, което ви казах за погреба. Ето, ето къде е. Което с фотоапарат и с окото не можах да го видя. Ето, тая част. Тук има нещо и като кръст. Не знам ли си внушавам. Да. Фантастично. Ето, а, всичко е записано. Да, готово. И ето ново откритие. До входа изникват още думи. Поп Константинов ги разчита, въпреки изронените букви. Писа же поп стари пъфнутии. Пак има от зората на монашеството като Антоний. Сякаш ни казва, ние положихме основите, ние бяхме първи. Професорът разбира това чувство. С баща свещеник, завършил духовна семинария и история, направил големи открития, той отдавна знае. Птичето на щастието не каца веднъж. Птичето до този момент не е отлитнало. Дай Боже и да ни отлитне. Картината се прояснява. Михал е писал горния надпис, пъфнути и долния. В памет на своя учител Антоний, основателят на монашеското братство. Той се е грижил толкова дълги години за тях, и те в знак на благодарност за тази загриженост оставят два великолепни надписа, което подсказва от своя страна, че особено с датирания надпис, те са поставени не за момента, а за да съхранят паметта и името на своя учител. И отец Йордан е второ поколение свещеник. Неговите синове вече учат семинарията и могат да бъдат трето. Съпругата и децата винаги са до него. А баща му го напътил, че истинската служба е в енорията, при хората. Един свещеник първо трябва да възпита семейството си, децата си, и след това да проповядва. Защото свещеника в нашите дни всички го виждат и го гледат и гледат какво прави свещеника. Той трябва да е наистина, да е за пример, трябва да е с народа. Буквата убива, духът животвори. Това може да се осмисли само тогава, когато човек е в хармония със себе си и с околните. Разбира се, това е особено трудно в нашето секуларизирано общество, в което материалното е поставено на първо място, а за духовното ние се сещаме само по празници или обикновено по някакъв конкретен повод. Искаме се да вярвам, че ние, българите, най-накрая ще можем да намерим онази духовна хармония и спокойствие, които търсим повече от 30 години. Но това, казва отецът, зависи от нас. Бог допуска изкушения като днешните, за да се осъзнаем и да си отговорим при храма ли сме или при хамбара. Дали ще го направим, може би от това зависи и оцеляването на нас хората. Ахмет Емина Тасой знае, че има нужда от хора като него, които градят мостове. А духовните мостове изискват, казва той, велика човешка душа. Аз имам издадени 15 стихосбирки на турски. И още огромен българо турски речник, стихове на български. Всъщност, повечето му стихове са и на двата езика. На турски, на български, на турски, на български. Руска поезия също. И осъществената му мечта превеле българските поетични върхове от Ботев до днес на турски. Аз ще се превърна в прах, няма да остане следа от мене, но тези трудове дълбоко вярвам, че ще послужат бъдещите поколения.
Материалното се придобива тук на земята и остава на земята. А духовното е вечно. Човек се ражда, израства, остарява, умира и отива при Бога само с онези духовни богатства, които е придобил през своя живот. Хората са търсили молитвената подкрепа и съвет от отец Антоний. Той може би ги е приемал бащински и слушвал ги е в озарената от свещи, издълбана в скалата негова хралупа. Гощавал ги е с парче хляб и им е давал онази търсена от тях отеха. Веднага трябва да се прави връзка. Кирилицата в скалния манастир и първият буквар, от който съм учил азбуката. Та, ако не беше тази кирилица, нямаше да има този буквар, от който съм учил. Следователно, аз съм възпитаник на Антоний. Разбрате ли ме? Напълно. И това е. Текат си вековете като буйни реки, храмът се превръща в пиедестал, върху който се издигат скромни и велики праведният Антоний и недостойният Михал. Това е стихотворението.